Не го взе. Пусна го! Значи... От кога се познаваме? Какъв беше въпроса? Как се запознава с Дристияна? Ами значи, аз сега я познавам от така я познавам. Ама не сме се познавали, в смисъл да, познавам я. И аз познавам баща й всъщност. И по едно време всеки ден питах, къде е Симона, къде е Симона? И той казваше, няма, ще дойде по-късно. И тя идваше, и му викаше, излизахме. После дойде в 29-ти блок и реши... Да, ако искаш кажи входа и етажа, апартамента може да споделиш. Еги не? Ми да, ако ми даде. Така, и решихме да имаме някаква традиция. Всяка вечер да сме или у тях, или у нас. Нека да спазвахме му И после появи една друга традиция да говорим само на цигански. И не я спазвахме. Да, мали. Много навътре навлязохме и чао. Чао. Аз съм по-хубава. Шегувам се, бе. Шегувка. О, не мога да аз имам само право. Давай удари ме, псувай ми на глас, изкуси се глас да изпълня. Махай се. Няма ти сама това моята къща. Искам биба. Като бебите така. Ясно така, като емо. Много замяка. О, пада ми косата. Не е срам! Чао! Чао!